Брой да не говорим за върховенството на закона, за съдебната реформа, за усещането на обществото, за липсата на справедливостта. Напоследък говорим и за войната между институциите, които иначе трябва да се занимават с разследването на престъпленията и с правораздаването. Затова сега ми е приятно да кажа добре дошъл в студиото на Хоризонти неделя 150 на господин Ясен Тодоров, който е заместник председател на Националната следствена... Заместник директор. Директор, да. Простете, на Националната следствена служба. Преди има богат опит и като член на Висшия съдебен съвет. Така че да започнем от там, господин Тодоров, утре има важно заседание на Висшия съдебен съвет. Предполагам, следите го с особен интерес, защото кадровиците на съдебната власт трябва да решат какво да правят с искането на министъра на правосъдието Надежда Йорданова за отстраняване от поста на главния прокурор Иван Гешев. Сега бяха предоставени сигнали, казуси, които доказват нуждата от подобно действие. ВСС прие процедура. Интересно е какво ще се случи утре. Имате ли прогноза? Първо, добро утро на вас и на вашите слушатели. Тази процедура на практика се провежда за първи път. След решението на Конституционния съд, че министър на правосъдието има право да прави искане до пленума на Висшия съдебен съвет за предсрочно освобождаване от длъжност на така наречените трима големи съдебната система, стана ясно, че главният прокурор не е недосегаем. Той може да носи отговорност, която е в случая квази дисциплинарна, защото става дума за някакви дисциплинарни нарушения, но той също така носи наказателна отговорност наравно с всички български магистрати, които имат абсолютно еднакъв функционален имунитет. Понеже също тримата големи не се води дисциплинарно производство и процедурата по предсрочно отстраняване не беше детайлно разписана в закона за съдебната власт, се наложи Висшия съдебен съвет, по-точно комисията му правни въпроси, да изработи съответните правила. Те горе-долу преповтарят някои моменти от дисциплинарното производство, но в крайна сметка, за да вие казахте, че министър на правосъдието е предоставил факти, които доказват, това дали доказват нещо предоставените от министър на правосъдието материали, ще преценят само членовете на Висшия съдебен съвет. Те са органът, пленумът на Висшия съдебен съвет, който може да прецени какво е доказано и какво не. И въз основа на това единствено те могат да вземат решение с мнозинство от 2/3 списъчния състав, т.е. от минимум 17 човека, да предложат на президента на републиката да издаде указ за освобождаване на някой, теоретично говоря, на тримата големи от длъжност, в случая на главния прокурор. Така че никой няма право, най-малкото пък аз, да давам предварително становище какво ще се случи. Как бихте обяснили факта, че част от тези сигнали, които не се отнасят към периода на вземане на длъжността главен прокурор, могат да бъдат изключени от процедурата? Понеже бяхте и шеф на етичната комисия в предишния Висш съдебен съвет, може ли едно нарушение да бъде неглижирано само защото е извършено няколко дни преди встъпването в длъжност, когато за един магистрат са перманентно изискуеми професионализма и високия морал? Значи, както ви казах, правилата са приети от пленума на съвета а са предложени от правната комисия на този орган. Предполагам, че логиката на това решение е, че към момента на избор на, в случая на главния прокурор, изцяло са обсъждени всички сигнали, които имало срещу него, и всъщност от тук нататък подлежат на обсъждане действията му в качеството му на главен прокурор. С други думи, вие не смятате, че процедурата е направена така, че искането да не мине? Не,
в никакъв случай. Мисля, че процедурата тя е, все пак е подготвена от изключително добри юристи, защото колкото и така да е жаргонно казано оплюван този орган през годините, все пак той е съставен от едни от най-добрите юристи в България. 11 от тях са избрани от своите колеги, съдии, прокурори и следователи, а 11 са избрани от Народното събрание с квалифицирано мнозинство от 2/3. Няма как в Висшия съдебен съвет да попаднат някакви случайни хора, и които са юридически неграмотни. Добре, но вече обществото усеща напрежението. Последния месец особено видяхме какво означава да се работи в война между прокуратурата и МВР. Главният прокурор каза в едно интервю, че война се води от правителството и се оказа политически натиск срещу прокуратурата. Премиерът пък отговори, че Иван Гешев е напълно компрометиран, и то в европейски мащаб. Как се разследва, как се правораздава в такава наелектризирана среда? Тук ще позволя да не съм съгласен с главния прокурор, защото война може да има тогава, когато има две воюващи страни. В случая прокуратурата на Република България е подложена на някаква агресивна военна операция от страна на изпълнителната власт, защото атаките са от страната на изпълнителната власт към прокуратурата, което показва, че явно тези хора, които в момента управляват държавата, не осъзнават колко вредно е това и че един от основополагащите принципи въобще за съществуването на съвременната демократична държава, разделението на властите, но въпреки че те дойдоха до голяма степен, ползвайки тези два лозунга за разделение на властите, за върховенство на закона, тотално ги погазват в момента, и от страна на министър-председателя, от страна на министъра на вътрешните работи, от страна на министъра на правосъдието, но аз до някъде ги разбирам, защото всички те са политици. Прокуратурата не може да води война с другите две власти, защото другите две власти са също като не част от държавата, и отделните власти в държавата не могат да воюват помежду си. Надявам се хората, които в момента са в изпълнителната и законодателната власт, да осъзнаят това нещо. Макар че въпреки лозунгите и постовете им в социалните мрежи, че никой не е над закона, с действията си те показаха, че не се съобразяват не само с законите, но и с конституцията. Така и на теория. Тези власти не би трябвало да воюват. Те трябва да са независими една от друга. Да, но на практика виждаме, сега вие казахте, че прокуратурата не воюва с държавата, но премиера Кирил Петков в последното си интервю каза, че искането на видеозаписите за това кой влиза в Министерския съвет за последния месец от 24 февруари до 24 март всъщност са един вид контрол на това с кой контактува министър-председателя, което може да се счита като прокуратурата отвръща на удара, или пък подозрението, че така може да се видят хората, които подават сигнали до Европейската прокуратура, тъй като пък Министерския съвет е такава точка за контакт. Аз първо не съм убеден, че такова искане наистина има. Потвърди го прокуратурата. Вижте, прокуратурата води разследване по всеки казус, за който е сезирана или сама се самосезирала, и е длъжна да провежда тези разследвания обективно, всестранно и пълно, като събира данни за всички факти и обстоятелства за това как са се случили, за да може да се направи след това съответния извод. Така че прокуратурата не действа избирателно. Ако наистина има такова искане, предполагам, че то има своите основания.
Казвате, че прокуратурата е длъжна да работи по всеки сигнал, но по едни работи бързо, светкавично дори, а по други нещата се точат с години. И в този смисъл МВР при отчета, годишния отчет на Главна дирекция Национална полиция извади един списък и обеща да го публикува с 25 приключени разследвания по организирани престъпни групи, които прокуратурата не придвижва по-нататък. Нормално ли ви се струва това? И всъщност, когато има криза, винаги... Всъщност, може би нещо терминологично не е точно, защото иска да кажа, може би 25 проверки извършени от... Приключени от МВР и предадени... Предварителни проверки, да. И предадени на... И аз не знам кои са тези казуси, не мога да ги коментирам конкретно, но аз в деня, в който... Мисля, че същия ден, в който имаше отчет на Главна дирекция Национална полиция, където между другото беше установено един ръст с една трета на убийствата в страната за последната година, което е доста притеснително. Имаше отчети на специализираната прокуратура и аз там чух две много интересни цифри, понеже се казва, че специализираната прокуратура не работи. За миналата година има 370 осъдени лица, което прави повече от едно лице на календарен ден от годината и 28 оправдани, което пък така оборва тезата, че едва ли не прокуратурата специализираната работи в някакъв пълен синхрон с съда и съда само подпечатва присъдите, което е абсолютно неверно твърдение. Т.е. от около 7-8% са оправданите лица. За това дали по някои казуси се работи светкавично, а по някои разследванията са бавни, няма еднакви разследвания, всеки казва се сам за себе си. Отделът, в който аз ръководих доскоро в Националното следствие, се занимава, например, с разследване на икономическа престъпност, където самото разследване е изключително сложно, обемно, тежко, налагат се много експертизи. Съмнявам се, че някой юрист, който занимава с наказателно право, вярва, че едно престъпление като безстопанственост, сключване на изгодна сделка може да се докаже в рамките на няколко месеца или половин година. Има други престъпления, за които разследванията просто върват по-бързо, като пример може да даде, макар че все пак не е приключило това производство, случая с кметицата на район Младост, където мисля, че в рамките на две години нещо делото мина до съдебната фаза и две съдебни инстанции. Спомням си каква истерия имаше, когато това дело започна, как беше оплювана пак прокуратурата, как определени политически сили застанаха зад тази кметица. Нататък се вижда, че всъщност нещата се дадат по съвсем друг начин. Проблемът, големият проблем за съдебната система в България е, че също не, наистина се води една пропагандна война. Нещата се така се изопачават. Безцеремонно се лъжи по отношение на работата на прокуратурата. На черното се казва бяло и обратното. А прокуратурата общо взето е с вързани ръце. Виждате, излезе миналата седмица ръководството, за да покаже няколко примера как се оказва натиск върху нея, но... други юристи, които не са в прокуратурата, твърде много се крият прокурорите зад процедурата и се четат законите като дявола Евангелието, защото когато искаш да свършиш работа, избираш едни членове алинеи, когато искаш да шиканираш процеса, избираш други. Ние по принцип няма чак такава алтернативност в работата. Ние работим по един наказателно-процесуален кодекс и по един наказателен кодекс. Няма как да прилагаме някакъв друг. Аз много пъти ваши колеги журналисти, дори политици са ми канил да дойдат да видят какво представлява работата. До ареста на Бойко Борисов и Горанов не можеше прокуратурата да разпита по видеовръзка Васил Бошков. Ама вижте, това го обясниха.
Обясних, сега вече може. Обясниха го много детайлно ръководителя на специализираната прокуратура и говорителя, че няма как да бъде направен разпит по видеоконференция на обвиняемо лице, ако то не е привлечено в качеството на обвиняем лично. Такъв е наказателно-процесуалния ни кодекс. Сега имаме съвсем различна ситуация. По това досъдебно производство господин Васил Божков е свидетел и затова е направено искане за разпита му чрез видеоконферентна връзка в качество му на свидетел. Макар че аз съм много притеснен от факта, че за един казус вече има прецедент да се водат две отделни производства. Какво имам предвид и защо това е лош прецедент според мен? Защото ако се наложи такава практика, от защитната теза на всяко обвиняемо лице, на всяко обвиняемо лице, може да се образува досъдебно производство срещу други лица. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Обвиняемия има право да не говори, да говори неистини и откровено да лъжи. Ако на базата на обясненията на обвиняемия се образуват други досъдебни производства, това означава, че срещу всеки български гражданин може да бъде образувано досъдебно производство на базата на нещо, което не е задължително истина. Но и не можем да не търсим онези 556 милиона, които са спестени на държавната казна. Казвам, че отново пропагандата си е казала думата. Установяването на тази щета за държавата е станало по инициатива на прокуратурата. Прокуратурата, специализираната прокуратура е възложена на Агенцията за държавна финансова инспекция. Именно така финансова инспекция, която да установи има ли щета, и тази щета е установена преди години именно от специализираната прокуратура. Абсолютно невярно е, че това нещо се е случило в момента и е плод на усилията на днешната изпълнителна власт. Това е груба манипулация. Сега, ако МВР се опита да заобиколи прокуратурата с онази акция в условията на неотложност, претърсването на домовете и ареста за 24 часа. Всъщност по-опасното тук е самото образуване на досъдебното производство, неговото започване по-точно, което се приравнява на образуване, защото е злоупотребено с разпоредбата на член 212 алинея 2 от наказателно-процесуалния кодекс, която се казва, че може да се счита за образувано досъдебното производство с първото действие по разследването, като например разпит на свидетел, само че когато това е бил единствен способ за събиране или запазване на доказателства. Този момент вече беше изяснен, но почти не може да се намери някой, който да каже, че полицията не влезе като слона в стъкларския магазин в този казус, но мислята ми сега, че имаме възможност да се започне отново търсенето на истината по този казус с законните действия на следователите на вас, на прокуратурата. Предстои разпит на самия министър-председател. Струва ми се също насрочен за утре, макар той да не спомена кога точно. И дали е получил призовката, но декларира, че ще се яви. Но всъщност всички действия, които са извършени от разследващите полицаи, за да бъдат санирани, трябва да бъдат преповторени от следовател. Защото имаме образувано, макар че според мен неправилно и порочно образувано досъдебно производство, но това производство е факт, то вече е докладвано в прокуратурата, има си свой номер, разпределено е на наблюдаващ прокурор, на следователи, те ще си свършат работата по него. С други думи, нещата се ускоряват, а не е опит да се заметат. Еми аз не виждам по какъв начин могат да бъдат заметени, след като виждате следователите си работят активно от първия ден, в който делото е поступило при тях. Доколкото знам, беше разпитан бившия премиер. Не знам дали са разпитвани бившия финансов министър и пиарката на политическа партия ГЕРБ, но и те ще бъдат разпитани. Доколкото чух, ще се направи опит на това, което е иззето от домовете. Мисля, че само говоря тези неща. Аз нямам право да коментирам делото по същество, но всички тези неща са медийно известни. Аз ги знам, оттам не ги знам в някакво служебно качество, защото нямам достъп до това досъдебно производство. Колкото разбрах, ще се направи
оглед на вещите, иззети от дома на Арнаудова, за да бъде санирано и това действие, защото знаете, че съда остави без разглеждане исканията за претърсване, а пък доколко са законни самите полицейски задържани от 24 часа, последната дума ще има административния съд. Какви вещи, казвате, са иззети от дома на Арнаудова, понеже тя споменаваше само за някакви бележници? И бележници, и вестници, някакви такива неща. Това чуха и някаква сума пари. В различна валута това излезе в медийното пространство и също в медийното пространство излезе какви действия по разследването, процесуално следствени действия ще предприемат следователите, преповтаряне на разпитите, понеже не могат да се преповторят претърсванията, ще се направи оглед на тия вещи по някакъв начин да се узакони и това процесуално следствено действие. А може ли? Сега, простете, ако изключително непрофесионално ще ви прозвучи, но може ли да се види по номерата на банкнотите, които сигурно се виждат на тези снимки от чекмеджето в нощното шкафче? Да, може, предполага. И ако свидетеля Васил Бошков даде надеждна информация за това, че въпросните банкноти са били предадени от него, както той твърди, на съответните хора, които са закриляли хазартния му бизнес. Теоретично е възможно да се направи такава. Каква доказателствена стойност би могла? Експертиза, ако сега това се пак са снимки, не знам доколко снимките са. Той в един и в други случаи биха били снимки. Са достоверни, но ако не ме лъже паметта, аз мисля, че прокуратурата е преди време излезе заявление, че се разследва, си има отдел на преписка или досъдебно производство, дали проверка или прераснало досъдебно производство, има за кюлчетата и за пачките и там има назначена експертиза. Иначе, принципно, теоретично говорейки, може с помощта на банковите институции да бъде направена връзка между конкретни банкноти. Дали са минали през дадена банка и така нататък. Сега, бавното работене на прокуратурата, което се усеща от обществото, възможно ли е да е форма на разпъване на политически чадър над определени лица? Ето, пак е, това и фирми, пак е пропагандна теза. Защото казва и вътрешния министър, а и служебните правителства от миналото лято са дадени в прокуратурата сигнали, например, за автомагистрала Хемус, за ремонта на язовирите. Сега излезе и доклада на Сметната палата за Държавното дружество Монтажи и нищо. Нищо. А пък когато трябва да се разследва Асен Василев, дали се е срещал с собственика на Инсол, веднага се... За част от тези, за едно от тези разследвания имам пряк поглед и мога да ви уверя, че работата да се върши, разследването по него е изключително интензивно, но то е много обемно и сложно. За Хемус ли говорите? Не, за друго от тях говоря, нямам право да влизам в детайли и хората от изпълнителната власт това много добре го знаят, но на тях им е удобно да казват, че нищо не се прави. Многократно искана даже информация от самия министър-председател за, в качество на служебен министър на икономиката и на министър-председател за предаване на определена информация, която той може би има. Не сме срещали необходимото съдействие от него страна, но мога да ви уверя, че изключително интензивно се работи по тези дела. Истината е, че обществото го интересува 20-30 дела, които са му така по-интересни, но масовият български прокурор работи по десетки хиляди дела и по десетки хиляди дела внася обвинителни актове в съда и успеваемостта на прокуратурата е огромна. Процента на оправдани лица в България при внесен обвинителен акт или внесено споразумение, добре, но са под 5. Аз преди малко тръгнах да ви казвам нещо. Каня и вас, и ваши колеги журналисти, ако искате, съберете се от няколко медии, елате да видите как се работи в специализираната прокуратура, как се работи в Националното следствие, в Софийска районна прокуратура. Хубавото е, че в нашата професия навлизат много млади хора и младши следователи, и младши прокурори, като минават и едно много така добро обучение 9 месечно в националния. Страхувам се, че за специализираното правосъдие няма да имаме време, тъй като този парламент очевидно има необходимото мнозинство, за да го закрием. Аз се надявам, че
уважаемите народни представители ще се вразумят, защото закриването на специализираното правосъдие като цяло ще е огромна грешка. Според мен добрият вариант е да бъдат оставени правомощията му, които бяха при неговото създаване, плюс работата му по дела с елемент на трансгранична престъпност, където специализираната работа на специализираната прокуратура, българската, е много високо ценена в нашите европейски партньори. Няма да има кой да провежда борбата с организираната престъпност, което ще даде възможност тя да се възроди. Както ви казах, и от статистиката на МВР такива процеси вече са започнали. Ще зададем този въпрос и на следващите събеседници в предаването. Най-важно е как ще се проведе дискусията при второто четене на този закон. Ами аз участвах в дискусията в правната комисия, която продължи, в комисията по конституционни и правни въпроси, както е пълното и наименование, която продължи около 9 часа, но най-неприятно впечатление ми направи факта, че политическо решение беше взето предварително и аргументи, които изложиха институциите, специализирания съд, специализираната прокуратура, техните представители, ръководители, редови съдии и прокурори, не бяха взети под никакво внимание. Поради тази причина миналата седмица си говорихме и с директора на националното следствие, с ръководството на Камерата на следователите и на Асоциацията на прокурорите и най-вероятно, ако бъдем поканени да участваме в дебата в правна комисия при второто четене, няма да откликнем, защото не искаме с нашето участие да легитимираме решения, които за нас ще бъдат пагубни за борбата с престъпността в България. Този пример, който даже не е за нарушен, а за прекъснат диалог по важни въпроси, да завършим нашия разговор с вашето мнение. Докъде може да се стигне? Ако прокуратурата ще прави ежеседмична сводка за политическите реплики, които са наистини и могат да бъдат сметнати като натиск, политически натиск върху работата на прокуратурата, МВР ще отвръща с списъци на заметени досъдебни производства в прокуратурата, докъде можем да стигнем по пътя на желанието на обществото никой да не е над закона? Прокуратурата ще си върши работата. Винаги тя няма да спре, не може да спре нейната работа. Ще работи по закон, според нормите на законите, такива като са прияти от народните представители. Надявам се изпълнителната власт, в която участват хора, които нямат до там административен опит и усещане за държавност, с течение на времето да осъзнаят, че това, което правят, е вредно за държавата и да спрат да го правят, и обстановката в страната да се успокои, да има реално разделение на власти, което ще даде възможност на прокуратурата и съдебната власт като цяло да работят по-нормално и по-спокойно, защото както в миналия уикенд слушах в едно студио професор Гълъбов, каза в крайна сметка: какво искате от прокурорите и следователи, като те година и нещо работят под абсолютна обсада и са обект на нападки, което при всички случаи се отразява и на техния вътрешен комфорт и на качеството на работата им, на мотивацията. Добре, да завършим с призива за повече разум и експертност при взимането на политическите решения. Повече държавност. А пък и политиците, както знаем, си носят отговорността и обикновено се проверяват техните ходове, правилни или не, на избори. За 57% от българските граждани предсрочните избори са неизбежни. Въпросът е кога? Благодаря ви за разговора. Ясен Тодоров, заместник директор на Националната следствена служба, в един разговор с атакуваната страна, ако се върнем към думите на главния прокурор, който смята, че следствието и прокуратурата са последния рубеж пред защитата на демокрацията в България от политически посегателства. Още един глас, който намери своето място в ефира на неделя 150.